Здравейте, Калоян Кадрийски се казвам. Занимавам се с отглеждане на пчелни семейства в Плевен, село Горталово. Разликата е в това, че пчелите, които ние отглеждаме тук, не се третират с препарати, първо, и не се позволява принудително хранене на пчелните семейства. Използват се само подхранвания с чист мед и се зазимяват с такъв. Препаратите, които са ни позволени да използваме, те са биологични продукти, които позволяват по-бавно, но по-сигурно развитие на пчелното семейство, така че да сме сигурни, че няма да има пестициди влезли в меда и в болести, които да докарат след себе си разпространение в, по-неблагоприятни за биологичното разнообразие пчелни семейства, защото при използването на такива препарати се предполага, че пчелите стават резистентни към определени болести, когато третираме с медицински препарати. Това е разликата и съответно района, в който се отглеждат, е задължително да бъде в голямата си площ медосбора да бъде от не селскостопанска продукция, а от овошки, дръвчета, билки и така нататък. Българска медоносна пчела, сега тук е спорен момента в България. Много са факторите, които откъде влизат, как ги размножаваме. На времето сме имали институти, хора, които са занимавали с това. Сега нещата са малко по-различни, но на този етап по документи официално нещата са такива. Да. По принцип си ги възпроизвеждам, майките, така да кажа. И това е много трудоемък процес, който в действителност не се случва много ефективно, да се израза. Има лицензирани майкопроизводители в България. Когато видим, че не може да се справим, взимаме от тях, разбира се. Стопанството ми е с 350 пчелни семейства. Това е цифра, която е плаваща в пролетно-есенния период, съответно намалява или в разгара на лято се увеличава. Меда е функция на периода, в който се събира медосборния период, и функция на годината. Имало години, в които от тези кошери съм стигал до 7-8 тона. Миналата година съм достигнал 3,5. Всичко е въпрос на време и на много други фактори. Разликата между биологичния медосбор е в това, че самите пчели, ако са сложени в една, най-образно казано, масив, в който се отглежда слънчоглед, рапица и така нататък, те имат много близък маршрут, за да съберат продукцията си и да произведат мед, докато както виждате в този район, няма ниви и силен медосбор, силно производство на такива култури медоносни, и затова разликата е почти 4-5 пъти в количеството мед, което може да бъде произведен от биологичен пчелин. Да. И сега има много енциклопедии онлайн. Нещата са много човек се губи в онлайн обучение, така да кажа. Има определени курсове се организират в пчеларските сдружения в България. Има хора, които като лектори се явяват, които са с по-голям опит. Общо взето с месеца от четене на литература и контакти с по-възрастни
по-възрастни пчелари. При мен специално продукцията се реализира предимно на едро. Има фирми, които сертифицирано идват и ми изкупуват меда. Много малки количества оставам за директни продажби. Просто в България е много трудоемко, нямам и времето да се обикаля по тържища, по пазари, за да си продаваш продукцията на дребно. Бизнес, смело казано от ваша страна, това е едно по-скоро платено хоби, бих го нарекал аз. В България изисква, нали, факт е, че за толкова много пчелни семейства е необходимо работна ръка, която да ми помага, но биологичното производство само по себе си има предпоставки за по-лежерно отглеждане, доколкото нямаме толкова много процедури, нямаме толкова много мед за вадене, защото количествата мед, които се вадят от биологични пчели, е драстично по-малък. И това съответно в медосборния сезон може да ми се наложи да взема един-двама човека да ми помогнат, но само за определено време. Нали? То става с роднини, брат ми, баща ми и така нататък. Не, по-скоро като семейно развлечение, така да кажа. Не можем да кажем, че бизнес не се печели в такива мащаби, просто защото изкупните цени са сравнително ниски в България. Надяваме се тази година с нови разпоредби, европейски директиви да се увеличи това нещо. Имаме биологична субсидия, която ни помага, европейска. Общо взето нещата се случват въпреки това, че нямаме сериозен бранш, който да ни подкрепя. Разбира се, има ветеринарен лекар, който 2, 3, 4 пъти в годината идва да вземе проби, да провери, нали, дали акари, има различни болести по пчелите, които той идва, гледа, взима проби и ни уведомява, нали, какво трябва да третираме и как трябва да правим. Но на ден силно казано, не мога да го кажа на ден, но за толкова много кошера си трябва едно ежедневно 6-7 часово работно време в периода, в който имаме досбор, разбира се, и започнем досбор. Считам да съм сутрин рано на кошерите и вечер късно, защото тогава пчелните семейства са по-спокойни, няма такова облитане и нещата по-лежерно се работи. Нали? Аз реално мога да работя и по тениска без бола и така нататък, когато в този период от време, нали, при смърчаване и сутрин по-рано.